И така, здравейте, след като съм с Dan 99, да, ще играм малко 8 Ball Pool. Йо. Да, и сорти, че не съм правил видеото от много давна, но така, що аз цепя, Because you're a guy. Сега, с кои да бъда? С малки или с големи да тинквам? Еми, къв цвят са ти тъшаците? Оранжеви. Вкарай оранжевата. С кафелата карах. Значи са ти кафе. Аре без глупости, защото някой ще ми да е на такова. А, факай се. Holy shit. Бялата малко по-силно и влезе. Кои бяха с малките? Веднъж така ми се случи да излезе топката, човек. Нещо беше брутално. Какво направи за Бога? Тъй, сега капма за тапи. Не после това ред. Много ясно, че... поне вкарах нещо, нали? Да, и беше това. Нали е фал това? Да. Че аз с малките ли бях? Shoot me, bitch. Окей. Не, аз такова. Не знаеш. Сега. Проверява ли си? Се и ни давай. Гледай да не вкара. Трипъл кил! Включително бялата. Да, всяко не вкараш си гай. Вкарах и съм гай. Тъко ни беше влязъл, човек, Rage Quit Life. Тъшака ми кантар. Аре, брат, по-бързо, фаста. Ко направих? Как го вкарах? Какво беше? How the fuck you make that? Как го направя, човек? Не знам. Идва ми шутка на лицето. Ко направи, бе? Вкараш черната. Не. Синята е на пътя. Просто изкара късмет. Някак си да. Това беше чист късмет, човек. И хора, кажете на каква игра да играя, да правя видеота, защото ми се изчерпаха идеите. Например, Black Ops 2. Да, аз вече съм превъртял 3 пъти. Само един път, ама... Бах ти късмет. Вкарах. Да, че веднъж в Real Life вкара цепи и вкара черната от първия път. Ко направи, бе? Ти ко направи? This is how I roll. Аз съм Stripes. Да, сега някакво да... има. Имаш. Пак? Ти си Солиц, бе, брат. Зелената. Не мога. Всяко вкараш майката шиба. Мерси, брат. Аз направих колад кил. Колад. Глей, всяко става така. Бейм! Как го? Късмет и половина, човек. Само късмет имаш. Бойн. Yes, fuck. Не. Да, човек. Ти имаш някакъв супер бъгън късмет. Бейм! Влези. Мерси. God damn it. Ама пак си ти, да, фъканото. И сега черната. Да, фак, зелен. Какво? Чик. Ето я е. Мъдафака. За малко вкара. Как не влезе? Али аз ти се чуя. С какъв пауър само я забих. Ти някакви апгрейди купува ли си? Не, все още не. Аз колко манги си имам също толкова? Аз имам 370. Аз път 320.
Fuck you! Yes! Как го... Не, добре, наравно сме сега. Човек, между другото бях... Как не Ако влезе? бях и вкарал Да. черната, ще да победиш. Как не влезе бялата? Как не влезе бялата? Ама ако не бях, ако беше влязъл в черната с това, ще да победиш ти. Гледай се, какво ще направя. Трипълка. Не, сериозно, гледай. Това винаги работи. Да, бе, бах ти късмета. Вкарах бялата. Получи оргазъм, чек. Чекай, без глупости. Някакъв пич може. Yes! То пак още не сме разпределени пък. Дъбъл кил. Аре, защо пак съм с солид, бе? Why not? И останава дик. Как не влезе, бе? Направи, бе. И аз не знам. Те, бабка ме гледа. Как го правя? Стига, човек. Не, сериозно, как го правя? Ти ако беше дъбъл кил, щеш или да рейдж кутнеш? Не. Защото... Седей. Сега не можеш. И мога, бе. Черното отива в дупката. Казвам ти, черното отива в дупката. Не отива. Как не вкарах? Не вкара, ама как? Ама как? Сега вижте моят трикшот, снимай. Снимам, баба. Също се увери дали снимаш. Уверил съм се. И вижте сега моят трикшот. Няма го вкараш. Беше вкарал бялата, брат. По план трябва да са две топки вкарани. Ай сега синята. Не можеш. Holy shit. Цепи, така. Цепи по средата. Тъй. Как го... бялата влиза. Дай, сега ти ме биеш. По фъкане ти късмет. Не, запушил съм се. Всъщност... Fuck it. Вкарах една твоя. Thanks. Пак съм аз, нали? Не. Чакай да видим. Да. Знаех си. How the fuck? Как ми я намести. Как ме затапи. Да не мога и не маги. Спрям сърцето малко, казвам ти. Тази хубава сега. Не знам дали нарочно го направиха, мари. Лилавата е гейм азин. Аз ще ти покажа защо не исках лилавата. Да, ти да мога спреш на същото място. You're gonna fuck yourself. Как ти? Как не влезе черната? Как не влезе черната? Motherfucker! Yes! Данчо, ти майка си ли си направи за снимка? Да. Що не цепя аз, бе? Не по средата, човек, отстрани, нали ти казах? Yes! Синя. Жалко, че не мога да пуснеш камерата някъде по средата на рекординга. Защото не можеш? Трябва да паузна или така. Мама мързи. Не можеш. Как го направи? Как го изкара от дупката, човек? Why? I'm so gay. Ти за малко излезе само. Кажи ми, че съм солид или нещо такова. Мика ти гличва перманентно. Червената. Точно ще ме накараш. Да смениш Мика ли? Така. Така, те е по-добре. Гледай ма какво правя. Да, своя шибан късмет. Тук го вкарам вече, съм някакъв год. Вкарам го. I am God.
Ух, бялата как не влези. Как ще ме вкефиш черната да вкараш в бялата? Дофа. Добре, добре. Да, веднъж аз точно така направих и една рейдж квитна. Само да вкарах по 2 топки наведнъж по едно време. Няма да стане. Стане. Аз мислех, че ще се удари в парапета. В парламента. Ще я кажа в парламента, човек. Смятай. Колко малко не ми стига. Шайт. Бива, човек. М? Би така на косъм става. Че, ако ми остана, синята. What the fuck? What the fuck? God damn it. Oh. God damn it. Сега ще вкарам и твоята на бас. Гейса. Гейса. Вкарах ли я, бе? Да. Заедно. Че с някакво катрайт не ми лагна перманентно. Той на мене ми лагна някакво такова. Да. Знаеш какво ще правя сега? How the fuck? How the fuck is this possible? Мерси, бате. Чакам реакция. Между другото аз съм си направил снимка на Paper без VG. Оф, човек. Какви звуци си издаваш, бе, брат? Как не влезе това? Ти си... мага. Но поне няма значение. Да тъчкат кънките да тъчкат. Тя бе пък овцете. Аре, човек! Баба Мишо старе, айде! Сега я пак вкарвам. За Баба малко Мишо. вкарвам твоите. Панора. Тенора. По-скоро брат ти ще остаре, бе. Не, ти ми сплащаш баба Мишо старе. Браво, the best. Най-добрият играч на планетата, дами и господа. Между другото, до преди 5 минути той молнваше. То видеото стана 13, ама fuck it. Мене с пи. Браво. То се намира някакъв начин да излезе. Чао, дъртия си прибира. Застреля. Как стана това? И това. Ти си, брат. Тига с не. Стоя си хакела. Ще видиш на видеото, че не хакай, брат. Ако изобщо не е бъгнато аген. Сега вкарам черната. Ще бах ти късмет. Fuck it! Чай. What the fuck? What the fuck? Хайде, концентрирай се. Да спочеш тъшаците. Ти имаш такива? Ми взимах ги от тебе. GG! Какво вкара ти, бе? Аз даже не те видях, че вкара нещо. Факт. Цепи пода. На блока. Що не просто... Оттам мисля, че можеш и да я вкараш. Не, нямаше я го. Whatever. Та са моята... И право там. Всяко вкарам черната. Как излезе от тъпката? Човек, направо ти казвам, спря ми газа. И Venom ще ме добавиш ли в Skype Plus? Тъй някакъв тотален рандом простия. Да, измислим за какво ще говорим, бе.
за фен клуба на Venom, който ще правим. Да, то си издрути ска прави някакъв фен клуб на Venom 961, 9061. Нищо е да влиза, бе. Да знаеш, като си духаш към микрофона, нищо няма стане. Ау! Да шибаш челото, нищо не помага. Стоп! Fuck you. Fuck you. Всяко стане само черната човек, аз само ще базикам и ще изкарвам от дупките. На бащи ще стане също. Ако биш по черната, е тъп. Защото съм по черната вече, мангал. What the fuck? Как стана това? Рейджин. Fuck! Да, така. Изключих си мика за кеф. То си не мога вкара черната. О, близо. И сега черната ти отива в космоса. Пети фаса по... Да, бе, човек! Ти бати нещастни писа шедев, педерат. Пибер, bitches. Най-педерат. Едновременно го нецнах, ми смятай. 2 на 3 сме, дами и господа. Данчо вкара лайната си в канала. Ай сега, червената. Ако не мога да вкараш, браво. Ей, fucking solid. Ти лут ли си, Човек, че лагиш като майка. Сериозно лагиш много брутално. What the fuck е то лаг? Човек, вземи си опри интернета. Не, че не е 150 мегабитов, ама аре. Да, whatever. Да фу! Какво беше ти? Данчо, лагиш като майка си. Дей, ти си, според мене. Човек ще ресетна разговора, чули? Щото лагваш, чули? Ресетвам разговора. Тъй, сега би трябвало. Я кажи нещо. Добре, оправи се лага. Так. Аре, давай, фастър. I can't faster, bitch. О, черната, о, черната. Къде бе? Сега се бъзико така с Зоро, е. Абе, нали знаеш, че не му и така името, ама аре. Ти тъй или иначе, тъй не мога да запомниш на един човек името. Пък камо ли на майка си. Как стана това, бе, човек? Мина на микрон от това. Знаеш ли колко е голям един микрон? Еми да, колкото курати. Аз знам те, че кажеш нещо. Сега ще кажа... Чакай, слушай сега. Обаче, това, един микрон, така ще дам пример сега. Да бъркнеш един път с лъжицата в супата и да го лапнеш и бърдата ти да порасне с един микрон. Толкова е малко. Толкова е голямо един микрон. Ай пак. Смятай, човек. За Витя, помниш ли? Едно момче е питало едно момиче, как се казваш? Той каза Елка. Смятай. Ай, вкарай се от дупката. Жълтата. Аре, бъв, отивам да спа. Данчо речкот. Не дей, човек, моля. Ти с този, аз всеки път на обяд те кърта и вечер ти почваш да рейпваш от всякъде.
Чек, ще видиш на видеото. Solid, fuck. Ей! Fuck you. Чакай, синята е Solid, нали? Ко стана, бе, брат? Ко стана, бе? И много Кажи, мразя ко как стана? бялата излиза. Пръдна, майка ми. Кажи, ко стана. Пръдна. Пръдна Вижте, слон. моят дъбъл трикшот. Наляво ли, бе? Не може, абате, наляво нищо няма да стане. Освен да пръдне хипопотама. Аре, трябваше да влезе, бе! Тета се моя, нали знаеш? Опа. Ай, пусти ма да играя. Пусти ма да играя. Please. Please. Аре, какво стана? Играта ти лагна. А тъй. Леко. Знаех си. Знаех си, брат. Бялата как ни ви. Да, фук. Пак моя вкарах. Смятай. Нали та се моя? Just good luck, bitch. Ухухуху, the best bitch, the best. Вкарах най-ценната топка на планетата. The white ball. Нали? Your dick is white. Много ясно, не съм гей като те. Не, съм расист. По някакъв начин си помислих, че това няма влезе. И аз. Ама тестваш, викам. Сега в момента не мисля, че записвам като хората. Че да го наместя малко. Записвам в момента май по-голям регион, отколкото трябва, ама... Не, никога не му пука. Ти ли си? Да. Как залепна за стената ти. Ти на кое си 14-ката не мога да я вкараш. Смятай, вкара я. Бах ти изрода. Сега черната, ако вкараш, ще фъкам то огаза. Огаза, фана. Вкара я, майки чиба. I love you. I love you too. Черната. Огнен! Yes! Motherfuck! Добре, този път да бия. Ах ти майки ти мога местиш. Не, ако ливна. Играем до 10, искаш? Не. Ай, до 5. Не, 10. До 5, бе. Защото съм на 22 минути там запис. Не по средата. Малко настрани. И те става. Браво. Сега мога да се облегна и да легна да спа. Аз трябва да си свърнам кощето, fuck you. Аре, брат. Колко е? Една, две вкара. И ако са еднакви, не едната страйп, ти си... аз съм Solid, why? Що винаги аз трябва да имам повече тъшаци, бе? Не, реси, бате. You're welcome, dear. Сега гледай какво правя. Тъсня стане. Не знам, защо винаги в средните джобове ми е трудно да... Пак ли бялата? И твоя. Твоя. Прозвуча като Азис. В оргазъм. Много пък го знам как звучи. Да, верно, като тебе звучи. Fuck my life. Фътъл. Нали знаеш, че ако ливниш, аз печеля в Forever. WTF. И ще трябва да ти чуя карибския оргазъм. Дай! Yes! Човек, помниш на Ръдът, като си проучихме карибски оргазъм. Там беше на миналото Ръда. Да, бе, на предишното, то ти беше на картин пистата, ама. Дет всичките минах с една обиколка. Да, мене не успя. Да, ама Иван го минах с 5. Да, той е гледай се, ако става това и така. си караш. Ко направих? Don't touch it, yes! Ще играем до 5, нали знаеш? Тъй, че сега ако ти спечелиш, още веднъж трябва да играем и следващата игра е зависима от коя ти. Това ще бъде първи ни клип, тейч, whatever.
Моля ви са хора, кажете поне, че гледате клипа. Щото Данчо е гей. О, мерси, брат. Мерси. Това аз съм е. Не бе, тъп му викам вкара черната. Викаш, епизодът ще бъде по-кратичък. 25 минути вече, човек. Ей! Ще не влезе. Какъв оргазъм ще я получи за това, че вкара черната. Чек. Айде тако. Али загубили да направи някаква жалка имитация на оргазъм. Пак ли бъгна, бе, майка ти? Как стана това, бе? Дай нещо по-нормално е. По-нормално, какво? Да имитира звук на... Да си форматира хард диск, ай. Навид съм. Навид съм човек. Ама цето не дето. Един човек и двата. Ху. Ама аз 1 терабайт има, ако форматирам 3 години. Събуди се, мано. Аз ли съм? Аз даже... Събуди се, бе. Аз даже не знаех, че съм аз, бе, гай. Аре, бе, тази зелената нещо ма реджектва. Да не те реджикна аз във фаса тебе. Чек, ама наистина трябва да си форматираш харда. Навид ли си? Защото... Да, но не. Не е сериозно, навид ли си? Не. Що? Защото печелиш. Ще видим. Ако вкарам черната, ще си навид, нали? Пак навид ли, съм. бе? Пак ли, бе, брат? Не, защото сега ще сме наравно и последния гейм, който го спечели. Навид ли си? Не. Вкара бялата. Вкарай бялата. И те вкарам ташака. Някъде. Знаеш кой Сега си? сме наравно. Да, ти ме убиш. Да, ама трябва да се формат нещата. Щит. О, мага. Да, ти ме го вкараш. О, плиз! А на баш ще го вкарам. Fuck you. Опа, fucking съм. I'm fucked in the ass. Това вече съм го вкарал, само трябва да изчакам. Чакам та да си форматнеш харда. Чакам та. И това беше се случи с късмет на Богдан. Чакам та да си форматнеш харда. Няма. Да, и само да ви покажа, така съм направил някаква имитация на Paperbed VG, който не го знае, иначе е някакъв тотален асхол. Така, направих имитация на Paperbed VG, аз ако изглеждам така съм някакъв пълен локомотив, Пловдив. И така, да, че се хили на всичко, което му кажем спокойно. И е заразен, тъй. Заразен е със смях. Стик. И така. Ко ще правим, бе, брат? И... Ай група прадня.